пожар в базата на СБА вдигна на крак огнеборците в Хасково. Актьорът Янко Митев продава новата си книга в помощ на украинските бежанци. Саяна срещу гигант в полуфинална среща в турнира за купата на аматьорската футболна лига. На 16 март, добър вечер с новините на ITV. Пожар в базата на СБА вдигна на крак огнеборците в Хасково. Инцидентът стана днес преди обяд. На мястото бяха изпратени три противопожарни екипа, които бързо потушиха пламъците. Няма пострадали хора. Огънят пламнал минути след 11 часа в един от гаражите на СБА, който е отдаден под наем. Тая фирма Магнум, Софийска фирма, тук даже са и колите те поддържат хладилните инсталации на Kaufland, Lidl, значи целият регион от Стара Загора до Кърджали. Има ли са някакъв работа за съхранение там, но горим как се е запалил, не знам. В гаража, който се е ползвал като склад, имало хладилна и климатична техника. Уред има инструменти, има може би някои изолационни материали, които са там, защото те са за нас климатична техника. Огънят обхванал и съседните клетки, където се съхранявали азотни и газови бутилки, които за щастие не успели да гръмнат. Съседните клетки отвориме, няма поражение. Те са изолирани една от друга, основната сграда тя е изолирана. Хората са евакуирани. Да. При пожара няма пострадали хора. Те първо ще се изясняват причините за инцидента. Голям пожар пламна днес и в смолянския квартал Каптажа. Горя двуетажна къща. Унищожен е покривът, един автомобил и друго имущество. За щастие няма пострадали хора. Разказват кореспондентите ни. Така собственикът на горящата къща се опитваше да помага. Втурна се дори в димящия покрив и огнеборците едва му успяха да го изкарат оттам. Тебе два пъти го дърпа, два пъти ми излиза през гърба и влиза вътре. Какво го правя? Той разбира всичко му е мило. Опитвате се и вие да гасите? Разбира се. При тая ситуация, какво да направим? Знаете ли какво точно е станало? От жар, от пепел. Семейството на Петър Василев не било у дома. Кофа с леща пепел обаче била оставена под навес до къщата. Оттам тръгнал пожара и за секунди обхванал паркирания автомобил, стигнал и до покрива. За свидетел, че много бързо е пламнало нагоре. Да, за секунди. Видяваме пушък, разбира, ще дойдем, аз живея тук отгоре, не знам. От каквото нямало, така никой е нямало тук. Хората ги е нямало? Да, нямало хора. В къщата все пак е имало човек, но не е пострадал. Как успяхте да излезете? През тераста. На сигнала за пожар веднага са се отзовали три противопожарни автомобила. Огнеборците дълго се бориха с стихията. Овладяне пожара, има малко в по-покривното пространство, по дървената конструкция на покрива. С три екипа сме, двата гасят, прехвърляме водата от третия автомобил, за да имаме възможност по-навреме да подадем вода и по-бързо да загасим пожара в покрива. В късния следобед пожарът беше потушен. Временната закрила за бежанци от Украина все още не работи. Това съобщи хасковски адвокат Тодор Ташев. Очаква се скоро системата да е активна. Сега, за да получат всички права, украинците трябва да кандидатстват за хуманитарен статут. Процедурата обаче отнема дълго време. Адвокат Тодор Ташев е един от първите, които оказват правна помощ на бежанци от Украина, след като от адвокатската колегия в Хасково обявиха кампания за това. До момента е помогнал на 7 души. Отвел хората в бежанския център в Хармали, за да кандидатстват за временна закрила. Това обаче не се случило. Няма система. В момента, колкото разбрах, днес се обучават кадрите на агенция Миграция към полицията, но докато не видим системата и как точно ще тръгне, не мога и аз да съм сигурен, нали, в нейната функционалност към настоящия момент.
Сега за бежанците от Украйна остава възможността да кандидатстват за хуманитарен статут. Процесът обаче е изключително дълъг и тромав. Той се осложнява допълнително от липсата на преводач в бежанския център. Все пак в началото на процедурата украинците получават личен номер, което им дава и известни права. Това са хора, които вече имат личен номер на чужденец и могат да ползват най-малкото здравната система на Република България. От друга страна, вече децата могат да бъдат записани на училище в момента, в който имат този личен номер. Разликата между хуманитарен статут и временна закрила е, че първата процедура е значително по-продължителна и тромава, докато втората дава всички права на бежанеца и то веднага. Към момента украинците, които са консултирани от адвоката, са подали документи за хуманитарен статут. Това обаче не им дава право да работят. Има желание за работа, нямаме належаща необходимост. Нали, от гледна точка на бежанците, преди това, че и те все още са малко в Хасково, но след 2 седмици, след 3 седмици, нали, проблема най-вероятно ще дойде за цяла България, ако продължи войната. Ако ние не откликнем на тези хора и не им дадем възможност да се реализират тук, те ще си тръгнат. Което за мен е пагубно за държавата. С този демографски срив, който имаме, от Държавната агенция за бежанците съобщиха, че се работи по системата за въвеждане на временна закрила, като процеса по настройване отнема време. Не е ясно кога реално ще започне работа тя. Временната закрила дава на бежанците от Украйна всички права на българите без политическите. Това включва и възможността за достъп до шенгенското пространство, което означава, че те могат да пресичат границите в Европа само с лична карта. Повече от 50 са вече бежанците от войната в Украйна, намерили убежище в Смолян и областта. Сред тях са Вера и Елена. Пристигнали в Смолян с 14 годишните си деца. Двете жени се срещнаха с екипа ни. В този хотел в центъра на Смолян все по-често се чува украинска реч. Тук се срещаме с Вера и Елена. И двете са от Киев, но доскоро не се познавали. Бягството от войната ги събира на границата. Пътят им е дълъг. От Джипегара, от Киев, пътувахме с влак до Одеса. От Одеса до Орловка, там на някакви автобуси, дойдохме в Орловка и след това на ферибот пристигнахме за Исакча. Добрах се до Одеса, след някой от Одеса на другия влак до Измаил. Имам приятелка до Измаил, има едно селце, от което се казва Виноградовка. Запрях се у нея, позвоних на моите приятели в Одеското посолство на България и ти ми каза сада е на кораба от Измаил и добрете са там до Исакча. И двете бягат с децата си, с болка си спомнят за войната. Децата ни е много оплашени. Така беше, че когато гърмя и когато летяха ракети, те падаха просто на земя и се закриваха с ръцете главата си, защото но това е ужасно много. Децата много са доплашени. И ние също много са оплашени, защото тези въздушни тревоги, които ги имаше всеки час. Майнахме се от война истинска. Това не е операция, дето не освободяват от не знам какви надумани. Даже не знам как му се казва това нещо, това зверство и това кръвопролитие, дето господин Путин го начена. На граничния пункт Исакча се срещат с смолянчанина Йордан Фотев, който е откарал там хуманитарна помощ. На връщане взима група бежанци. Сред тях са Вера и Елена и децата им. Много сме благодарни, че Смолян така ни посрещна и децата сега са спокойни и всичко го, но имаме всичко. И двете жени са поискали временна закрила, но все още не и статут на бежанци. Надяват се войната скоро да свърши. Малко над 30 са украинците потърсили убежище в Кърджали. Служител на агенцията за бежанците ще пристигне в областния град, за да извърши регистрацията им на място. Здравните власти също са изразили готовност да извършат безплатни прегледи на хората. Около 30-на са украинците потърсили убежище в Кърджали, половината от тях са деца. 34 човека бяха с нощи, от които 16 деца, само жени и деца са. Двама човека има в Джебел, трима в Кирково и останалите са на територията на Кърджали. Настанени са всички са подали документи. Чакаме развитие на ситуацията с статута.
Припомняме, че голяма част от търсещите у нас под слон влизат в страната като туристи, без да се регистрират като бежанци. Аз поне за себе си мисля, че тези хора очакват, че конфликтът ще се развие бързо и ще приключи и имат намерение да се връщат, а и може би не сме достатъчно активни, влизайки в страната, да им разясняваме ситуацията и какво биха получили от евентуален статут. Най-близкият вариант за регистрация е центъра в Харманли. Затова областният управител е поискал служител на агенцията да пристигне тук на място, за да я извърши. Междувременно вече има подадена молба едно от децата да посещава детска градина. За съжаление, там отново опираме до статута. Тези деца първо трябва да имат статут, т.е. да имат лични номера на чужденци. И второ, трябва да отговарят на изискванията на здравните власти. Част от здравните заведения в Кърджали са изразили готовност да извършат безплатни прегледи. Надяваме се да сме адекватни на ситуацията, тези деца да могат да минат прегледи, ако имат липсващи вакцинации задължителни да им бъдат направени. За голяма част от тях съм почти убеден, че не си носят всички документи от Украина. Едва ли това ми е била първата грижа, напускайки страната, да си носят здравните досиета. Към момента единствено общините Кирково и Ардино са изразили готовност да предоставят бази, където да бъдат приютявани бежанците. В Кърджали се разчита основно на хотели, къщи за гости и двата манастира в областния град. Известният хасковски актьор Янко Митев събра свои куклени пиеси в книга. Тя ще бъде представена на 21 март в регионална библиотека Христо Смирненски. Сумата от продажбата и по време на премиерата ще бъде дарена на бежанците от Украина. Не наиграли се куклени пиеси, така е озаглавена новата книга на актьора Янко Митев. В нея са събрани 9 от най-добрите му постановки, които се играят в десетки български театри в чужбина. Драматургът събрал творбите си в книга, за да могат те по-лесно да стигнат до младите актьори и режисьори и така да получат шанс да живеят по-дълго на сцена. Тук ми е труда в последните 15 години. Това са 9 пиеси, като почти всички са поставени, само 2 има непоставени още в театър, но вече и заявки има и за тях. И тези пиеси варят се с тях хляба в много театри. Най-хубавото е, че не падат от репертуар след една година, ги играят и по 10, и по 15, някои и 20 години. Не се уморяват пиесите, не уморяват и публиката. Книгата ще бъде представена на 21 март от 18 часа в регионална библиотека Христо Смирненски от театроведа Виолета Станкова. Аз не научих толкова много неща в живота си в училище, колкото ми е дала тази библиотека. Че аз тук си израснах, постоянно бях на всеки 15 дни в библиотеката и много ме обичаха библиотекарките и аз затова ги обичам. И ми подготвяха. Те фактически ми дадоха насоките ми на мисленето в живота. Те ме облагородиха с книгите, които ми приготвяха предварително и ми ги даваха на куп. Например, казвам някой автор, следващия път, като дойда, всичко от този автор е извадено. Даже бих препоръчал на младите сега да четат така. По автори, а не по учебна програма. Сумата от продажбите по време на премиерата ще бъде дарена за бежанците от Украина. Виждам и усещам какво е да ти се борят къщата, да падат бомби, да се грижиш за децата си, да се на всяка цена да гледаш, да избягаш. И аз не съм богат човек, не мога да им подаря кой знае какво. Но след като тази книжка, специално тази книжка, съм си я финансирал сам, тя си е моя, в нея е моят труд, моите авторски права, реших, че това ще бъде една малка човечност от моя страна. Тази година, на 11 август, Янко Митев навършва 65 годишна възраст. Той има над 40 години стаж и над 200 роли в Хасковския театър. Режисьор е на над 15 постановки и е носител на множество награди за драматургия, както в България, така и в чужбина. Първата му книга е «Приказки за деца». Тя е озаглавена «Капчици смях» и излезе от печат през 2019 година. Неизвестни оставиха футболно игрище в Димитровград без напоителна система. Крадците са задигнали електрически проводник, захранващ помпите за напояване. Сигнал за кражбата от спортната база е бил подаден вчера в районното управление в Димитровград. Престъплението е било извършено в едно от помощните игрища на стадион Миньор.
На място бил изпратен полицейски екип, който установил, че са откранати 100 метра електрически проводник, който се използва за захранване на помпи. Системата служи за напояване на игрището. След срязването на халка и отстраняването на катинара на елтаблото са били отмъкнати два контактора. Кръците по всяка вероятност не са били кой знае колко затруднени да се вземат търсеното. Вратата на игрището е отворена, на много места мрежа просто липсва. По случая вече има заведено досъдебно производство. Сгради, паметници на културата в Кърджали се рушат и стават все по-опасни. Парчета от тях са паднали върху тротуара и пътното платно. Живущи в района са подали сигнал в общината, но към момента не са предприети мерки. Старите къщи, намиращи се на улица Климент Охридски в Кърджали, продължават да се рушат и да създават предпоставка за инциденти. На няколко места по протежението и се виждат срутени камъни върху тротуара и платното, парчета от постройките висят заплашително. Притеснявам се. Да, все се гледаме. Откъде ще падне, кога ще падне. В същото време улицата е една от натоварените в града, тъй като е единствения път за вилните зони край язовира. Постоянно това, като ли магистрала в гора язовира, малко хотели има, това, но всеки ден се минава тук. Постоянно коли минават. Живущи в района са сигнализирали в общината. Това е от 2 години. Никакво отношение. Това е безобразие. Давали сме сигнали преди 2 месеца, мисля. И на електронна почта, и по телефона. Няма никакви резултати. Това са сгради от 19 век. И искам да падне на някой на главата, за да се сети общината, че това нещо трябва да се събори. Както и долу. Били гражданите в Америка. Еми, поставя се един закон 10 години, ако не се явят, става държавно. В действителност, проблемът с тези сгради съществува от години. Много от тях са паметници на културата с местно значение, чието собственици са зад граница и неоткриваеми. Според отдел строителство в общината, този факт ограничава правомощията им. Няма как ние да влезем в чуш имот и да работиме, да предприеме някакви действия. Уверяват, че ще проверят на място за наличие на компрометирани участъци, за да обезопасят с ограничителни ленти. За 12-та година община Димитровград организира засаждане на дръвчета в алеята на новия живот. Инициативата ще се проведе на Цветница. От 21 март в местната администрация ще стартира и приема на формуляри за участие. Идеята на инициативата е родители и близки на децата с постоянен или настоящ адрес в община Димитровград, родени между 1 март 2021 и 28 февруари 2022, да засадят декоративни дръвчета за своите рожби. Общината предоставя възможност да бъде избрано къде и как да се засади растението. Освен в алеята на новия живот в парк Марица, родителите могат да получат дръвче и сами да изберат неговото място. Това може да бъде собствен двор или междублоково пространство, съобразено с екстериорното озеленяване на общината. Идеята е да имат възможност гражданите да полагат грижи за растението във времето. Виданки ще могат да бъдат получени от 11 април до 15 април от 8 до 16 часа в разсадника на фирма Нео Титан Димитровград. От общината канят родителите на новородените да се включат в инициативата, като по този начин да продължат да се грижат за създаването на един по-зелен и чист град. Желаещите за участие в залесяването могат да заявят това в Центъра за административно обслужване на община Димитровград от 21 март до 5 април, както и на посочената електронна поща. Формуляр на заявление за участие може да бъде изтеглен и от сайта на община Димитровград. Диск с детски стихове и песни бе представен в Хасковското читалище Пейо Яворов. Продукцията носи името Юнак Мечо и се предоставя безплатно на училища и детски градини. Автор на текстовете на стихчетата и песничките в диска Юнак Мечо и Русица Димова. Така тя прави своеобразно продължение на едноименната си книга, която издава преди няколко години. Аранжиментът е на Пламен Георгиев. Изпълненията са на театрална студия Смехорани и детски хор Орфей. Диска е екипна работа. Едно е само да си измислиш, нали, стиховите и да речем и мелодията, но друго е наистина този диск да се осъществи. Идеята беше моя, но тя дойде от създаването на тази книжка, която също имате. Тази книжка всъщност стана основата да направим ние
и този диск. След всички малки големи, аз искам да ти преброя. След всички малки големи, в ръката ще ви побера. Въпреки че диска излезе преди няколко месеца, официално той бе представен днес в читалище Пео Яворов. Гости бяха първокласниците от училище Любен Каравелов. Песните харесаха ли ви така, като ги чухте от изпълнителите? Да! Ами надявам се след време да ми извикате и да ми изпеете някои от тези песнички, които сега слушахте, да разбера, че наистина сте ги научили. Дискът Юнак Мечо е раздаден на учители от хасковските детски градини и училища, а издаването му е финансирано по програма Културни инициативи на община Хасково. Саяна ще играе с отбора на Гигант в зонален полуфинал в турнира за купата на аматьорската футболна лига. Това стана ясно след като днес тимът от град Съединение победи Родопа. Още до почивката Гигант се бе осигурил добър аванс срещу Родопа. След 45 минути игра тимът от Съединение водеше с 2 на 0. През второто по време повече попадения не бяха отбелязани и Гигант спечели срещата. Така в зоналния полуфинал на Югоизток футболистите от град Съединение ще срещнат Саяна Хасково. Отборът на Живко Желев се осигури място в тази фаза, след като преди малко повече от месец в четвъртфиналите победи Левски Крумовград с 2 на 0. Победителят в мача между Хасково и Гигант ще играе на финала в зона Югоизток срещу Розова долина. Днес казанлъчени се наложиха с 2 на 0 на Черноморец, печелейки по този начин потока на областите Бургас, Стара Загора, Сливен и Ямбол. Григор Димитров се класира за четвърти кръг на тенис турнира в Индиан Уелс. Хасковлият победи Александър Бублик с 2 на 0 сета. Димитров взе отделните части 6-3, 6-4. В следващия кръг българинът ще играе срещу американеца Джон Иснър. Хасково ще бъде арена на баскетболни сблъсъци през уикенда. В зала Дружба ще се проведат четвърт финалите от турнира за купата на Българската баскетболна лига. Четири срещи ще се изиграят в зала Дружба в съботния ден. По програма първи на паркета ще излязат отборите на столичния Fab Five и Олимпия Ямбол. Матчът е от 12 часа. След него ще се изиграе срещата между Локомотив София и Микс. За място на полуфиналите ще спорят отборите на Балкан и Showtime Варна. Четвъртфинална среща ще играят още тимовите на Миньор 2015 и Хебър. Именно пазарджикли отстраниха Хасково с 162 точки в осми на финалната фаза на турнира. Така се разделяме. От екипа ни е хубава вечер, дами и господа. Thank you.